Ей ти, точно ти. Знам, че си пуснал клипа и може би ще дадеш лайк или дислайк, но ако не го изгледаш до края, скоро може би няма да можеш да направиш нито едно от двете. Хора, тук съм за да си поговорим по една много сериозна тема, а именно поредната простотия на Европейския съюз, за която може би вече сте чули. Става дума за член 13. Това, което ще направи той, е да забрани използването на неща, които не можете да докажете, че са ваши. А именно песен, снимка или каквото и да било друго. Ще ви дам един много лесен пример, така че да схванете за какво говоря. Представете си канала ми да бъде свързан с музика и аз да правя кавари на известни певици или певци. Ами да, ама не. Въведе ли се този закон, всичките ми видеа по този начин ще бъдат заключени. Защото тогава, независимо коя идея е платформа, дали YouTube, Facebook, Instagram или някоя друга, няма да имат друг избор, освен да изтрият това съдържание. Не го ли направят? Тогава те ще бъдат губени. Нека дадем и пример, различен от YouTube. Представяте ли си да видите някаква снимка, която ви е удивила и искате да я споделите с вашите приятели? Е, да, ама не. Този член 13 няма да ви го позволи. И последното нещо, което е, ама топов да топ. Най-тъпото нещо, което съм чувал някога, забраната за използване на безплатни софтуери. А именно програмите, които използвам в момента и са безплатни, тогава те ще станат незаконни и единственият начин да ги узаконят е да ги направят платени. Защо the fuck всички мислят за пари в този шибан живот? Понеже не искам да седя и да бездействам, затова ще сложа едно линкче долу в описанието, където ако желаете да спасим това, може да се включите в кампанията и да оставите своя глас. Така че нека покажем на този тъп Европейски съюз, че няма право да ни отнемат тези права. Ако бъде одобрен и въведен този закон, ще ме хване адски много яд за абсолютно всички, които са влагали толкова много в каналите си. Защото, повярвайте ми, никой в България не прави YouTube за пари. Да, може да си докара спонсори и от тях вече да има пари, но точно от YouTube абсолютно никой не може да оцелее. Така че и да бъде въведен, всеки ще се оправи по някакъв друг начин, но ще бъде просто тъпо да се разделим с толкова много хора. Затова нека да не бездействаме, а както ви казах, долу ще има линкче в описанието и се включете в кампанията. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.